Да ги изплющу! Говори баш, май брадър! Галка от Каризма да седи в изповедалнята! Ще си била тук, ама! Ко правиш в изповедалнята? Какво правя? Мия чиниите тук, по-да бърша. Готвя така с бисквита нещо, се забърквам, мляко се заквасвам тук в изповедалната, защото не ми дават възможност. Ало, ама ми къцо, чисто си спеш, ама! Така ти се струва, ваш брадър, защо така говориш за мен? Аз толкова се страхувам за живота си, тук просто такава заплаха усещам. Котето, например, има цианкали, духов го видях да забърква Арсен. Освен това, Митю Пищова има един не такъв голям нож. Просто ме е страх, някой ще вземе да ме обеси, нещо да се случи. Просто не мога да реагирам. Ой, ма чуй, си луда, ма! Разбираш ли, ма? Не. За какво става въпрос? Аз толкова страх бера тук. Не мога да затворя очи нито за миг. Викам, луда си, ма! Кой ще коли? Кой ще беси, ма? Мушмурок! Всички, баш брадър. Вързали са ми леглото към електрическата възглавничка. Страх ми, че ще насъскат кучето, и малката Даная ме гледа някак си странно напоследък. И затова така... Галке, мило, да измие ли цигана, защото... Залоя се тук нещо. Както прецениш, Коце, защото ако мислиш, че с това олио няма да сготвим поне още 19 пъти, просто схвърли го. Ама сега тук в олиото, Галке, нещо плува, даже то ми маха. Не съм забелязала. Да го мие ли? Виж, на кой е полза това нещо, което го правиш? Има толкова камери, излагаш се, като ме питаш за тези елементарни неща. Направо се излагаш. Ти дреми, ама на мен не ми дреми, защото това направо за мен е един шок, културен и така нататък. Не можем ли по-цивилизован начин някак да се разбираме? Тоест да вземеш само решението. Вижте, аз съм фолк певец и не знам сега да мие ли тега, да не го мия. Както прецениш, Коце. Не. Аз като те гледам как... Значи тя върни малко тук и това. Да, тук. Аз мисля, че всички трябва да се разбираме като едни духовни братя-близнаци или сестри-близнаци, не знам както дойде. Но просто трябва някакси да има едно разбирателство. За мен това, разбираш ли, това става един като културен шок. Ти питаш ли ме такива неща? Аз съм духовен човек. Какви олио? За какво ми говориш? Да мие ли тигана ми кажи сега това и да не го мия? Просто не мога да остана повече тук. Стигни сама, бухто! Ко само се суполявиш тука? Ей, ще изплющя! Как ме наплю с бисквитата ми личната. Ама какво да направя, като им преча постоянно, бе? Отида на тоалетната, преча. Изкъпя се, преча. Не се изкъпя, пак им преча. Като не отида до тоалетната, пак им преча. Не мога, аз не знам какво искат повече от мен, мито. То просто не се издържа тук. Ето дори като издържам им преча, като не издържам, пак им преча. Аз искам всички да се обичаме, да се разбираме. Искам някакси духовното да ги води, духовното начало. Как отида духовното? Да питам сега, да го мие ли този тиган или да не го мия? Защо не го духаш, Коце, между другото? Добре, сега кажи първо да го духам ли и тогава да го измия или обратно. Първо да го измия, после да го духам. Това е един културен шок. Толкова камери ти гледат. Малко спри се, малко за миря се. Какво е това нещо? Просто с такова нещо не съм. Добре, първо ще го измия, после да го духам. Чи така ли стана толкова с духовна, ма? Свърко! Духовна съм, аз винаги съм била духовна. Само ти ме разбираш, разбира се. Галке, мило, ме разбрах. Да фърнем ли тигана, да го мия ли, какво да правя първо? Какво правиш сега в фолиото? Гасиш цигарата? Аз не мога да разбера. Това съм се на фолио. Добре, дай ми, аз ще го изхвърля този тиган, като толкова много ти пречи. Ти разбираш? Не, аз ще го измия. Това е културен шок, ти не можеш да разбереш. И казвам, с това казвам не на агресията. Галке, чакай, бе. Спри веднага с този тиган повече и да няма да ми крадеш спитите, няма да ме питаш и ще ме спускаш да се скъпя на халнито ни еден. Не на агресията, всички трябва да сме добри, да се разбираме и да се обичаме. Аз съм за духовното. Ай, миря се малко само да кажа какво се да кажа. Искам една блага дума да се разберем. Разбираш ли? Не трябва да сме лоши един към друг. Аз много ги обичам. Как съм гранчила, ли? Не на агресията. Ей, добре ли си? Ай, сега иди да изхвърлиш тигана.